Здравейте хора! Това е моето първо YouTube видео, така че не ме следите, ако е малко по-сковано, ако се държа по-сковано. Общо взето, аз се казвам Петър, на 21 години, занимавам се с бодибилдинг от вече близо 2 години. В това видео ще е по-познавателно, ще разкажа още някакви работи за себе си, общо взето какъв тип контент мисля да качвам. Както споменах, занимавам се с бодибилдинг от вече 2 години, като последното ми състезание всъщност беше преди няколко дни. От доста време се каня да започна да снимам YouTube клипове, но както всеки си намирам постоянно оправдания и вече се реших официално. В този канал общо взето ще ви показвам как протича моя ден, тип влогове, как се храня. В принцип и в основен период и по време на подготовка. Подготовката им вече приключи, нали? Минаха всички състезания за този сезон. Но да, съответно сега ще ви покажа как се храня по време на основен период или иначе казвам период на покачване на мускулна маса. Какви тренировки правя, как загрявам, суплементация, full day of eating ще има естествено. Намисля съм и още някои други идеи, които мисля, че са много интересни, не съм виждал никой в България, поне до момента, да прави такива видеа. Да. Това е общо взето. По принцип, първоначалната идея беше да започнем с приятелката ми да се занимаваме заедно с YouTube, но в момента тя не е тук. Естествено и тя ще се включи по-нататък. Не съм сигурен дали в това видео или в някои от следващите, но със сигурност ще има и съдържание за дамите, като ще заснемаме най-вероятно и нейните тренировки, нали, ако има интерес. В това видео съм се подготвил някои също така въпроса от Instagram. Моите последователи там ме попитаха някои работи. Като също, докато сега е момента, когато сме на темата с Instagram, бих ви помолил, освен тук, да ме последвате с камбанка, за да може да получавате нотификации всеки път, когато кача ново видео. Така и в Instagram, за да може да ми помогнете. Наистина изключително много така ми помагате, а не ви коства нищо. Надявам се все пак и да ви е интересно съдържанието, което качвам. Сега ще отговоря на някои въпроса. И може би това ще е за първото видео като цяло. Както казах, то е по-кратко, по-познавателно. Не съм се подготвил особено, ако трябва да бъда честен, също така и както ми личи съм доста притеснен, скован, не знам, просто това е нещо ново за мен и не съм свикнал да говоря пред камера. Понеже за мен да нямаме втори телефон, се налага да ползвам тетрадка, стария метод. И въпросчета. Ако можеш да върнеш времето назад и да започнеш от начало, какво би променил? Честно казано, не мисля, че бих променил нещо, понеже реално решенията, които съм взимал по пътя си да стигна до тук, са ме изградили като човек и като характер. Така че, може би нищо не бих променил. Каквото е трябвало да стане и станало. И смятам, че по този начин съм си научил много уроци. Коя ти е любимата чит храна и коя е храната, коя е хелти храната, която можеш да ядеш всеки ден? Интересен въпрос, това е обаче много трудно да му дам отговор, понеже аз съм изключително голям шаревоугодник и общо обичам всичко. Няма храна, която да не обичам да ям. Всякакви комбинации от храни, супер странни съм си правил през годините и са ми хрумвали. Така че за любима чит храна не мога да кажа, зависи от муда. Храна, която е хелти, мога да ям всеки ден. Може би любимата ми е между две колебая или овесени ядки с протеин на прах, малко горски плодове и някакво ядково масло, да кажем пръстъчно масло, или препечени филийки с яйца и кетчуп. Тези две са ми go-to. Откъде ти дойде идеята да се състезаваш и докъде мислиш да стигнеш с спорта? Значи, историята е дълга.
Общо взето, идеята ми да се състезавам дойде от там, че по-малък се запалих по фитнеса, моите съученици и приятели ме надъхваха да пробвам състезание, понеже лека по лека започна да се популяризира самия спорт и цяло да става все по-популярен. И се случи така и че в тогавашната зала, в която тренирах, собственика беше и все още е бивш състезател. Та го коментирахме с него, съответно и той оказа изключително голямо влияние, понеже се ме подготви напълно безплатно и ми даде основата в самия спорт. И така. И доста ми допадна. Аз винаги съм се кефил на силно изразена мускулатура, винаги съм се кефил супер много да тренирам. Това ми е любимото занимание. И да, и оттам се зарибих вече по самите състезания. Докъде искам да стигна? Не случайно съм с тази тениска, естествено до върха, както всеки. Искам да покоря сцената на Мистер Олимпия, но за това е нужно естествено много време и усилия, но за сега нямаме бърза работа. Коя е главната цел в бодибилдинга? Вече го споменах, да стана най-добрата версия на себе си и естествено да стигна до Олимпия. Разкажи ни историята си и как се запали по фитнеса. Общо взето, като по-малък бях се свръхнаднормено тегло, ориентировъчно на 13 годишна възраст тежах около между 100 и 105 кг, нещо такова на 1,60 м височина, нали? Всеки може да си направи представа колко е това. Впоследствие вече заради различни фактори осъзнах, че трябва да смъкна килограми, няма да стане по този начин. И обаче го направих много грешно. Смъкнах между 50 и 55 кг за 3 месеца. Следователно пък стигнах и до анорексия, вече другата крайност. И отново си дадох сметка, че нещо грешно правя. Не е най-правилният вариант. Започнах да тренирам в последствие. Хареса ми много. И така, и се запалих по самия фитнес. Си ми стана начин на живота. Трудно ли е да си състезател? Значи ще излъжа, ако кажа, че е лесно. Не мисля, че има нещо лесно в този живот. Особено ако си отдаден на 110%. Аз съм такъв човек, че като се захвана с нещо, или го правя на макс, или изобщо няма да го правя. Следователно, наистина се раздавам на макс в този спорт. И затова очаквам големи успехи спрямо себе си за в бъдеще. Какви добавки препоръчваш? Скоби топ 3 най-добри добавки. Общо взето, аз съм на мнение, че повечето добавки са си маркетингов трик. Съответно и са ненужни, нали? Загуба на пари. Лично препоръчвам магнезий, някоя по-високослойна формула, например глицинат. Омега-3, въпреки че омега-3 може да си го набавяме от ако ядем риба, нали? Ако не ядем риба, омега-3. При липса на слънчева светлина също е хубаво и D3 да се добавя. И протеин на прах чисто, понеже може да се разнообразяват самите хранения повече, така има всякакви рецепти с протеин. И лично на мен доста ми допада и като вкус. Левски или ЦСК. Ами, изненада за всички, аз не гледам футбол, така че не знам нито едното. Да прекараш един ден с Рони Колман или с Арнолд. Рони Колман. Кое е първото нещо, което ще ядеш след състезание? Реално състезанията минаха. Имах 2 този състезателен период. След първото състезание, първото нещо, което ядох, беше бургер от Happy, понеже бяхме във Варна и никое друго заведение не правеше доставки до залата, в която се намирахме. Но бургер в Happy беше много стабилен. Ако не ме домързи, ще сложа един клип как го тествам. Доста го енджойнах. След състезанието тук в София, реално второто, моето братле Мейсън, shout out to my brother from another mother, Mason, беше ми направило
той американец беше ми направил палачинки, такъв American стайл, с бекон и кленов сироп. Много добри, много добри. Има ли препарат, който категорично отказваш да използваш? Така, това е малко тема табу. Това също така беше последния въпрос. Относно препаратите, не съм голям фен да говоря за тях, в смисъл открит съм, нищо не крия. Но и това беше Airfryer, не ми се изключи. Да го игнорираме. Но да, просто понеже сега е първото видео и такъв е въпросът, ще си кажа, не съм натурален, не окуражавам потребата на анаболни стероиди. Ако не си изкарвате прехраната с това, не ви трябва нито един случай да се разбутвате хормоните. И дали има препарат, който категорично отказвам да използвам? Най-вероятно не. Както споменах, захване с нещо го правя на 110% на макс. Не случайно съм си го татуирал. Това не знам, сте видели, пише whatever it takes. Общо съм готов на всичко в името на това да постигна целите си. И както споменах неколкократно по-рано, най-голямата ви цел е именно Олимпия. Всички знаем, че за там и без препарати няма как да се случат нещата. Общо взето, това беше от първото ми видео. Със сигурност има доста неща, които да се доизпипат, но съм сигурен, че за времето, като се поразчупя малко, ще станат още по-добре видеята. Най-вероятно следващото видео, което ще запиша, ще е тренировка в залата, така че може да оставите коментар отдолу точно каква да е, кое би било най-интересно да гледате. Също така може да ми давате идеи, естествено, долу в коментарите. Отново ще ви помоля да се абонирате за канала с камбанка, да оставите по един лайк и да ме последвате в Instagram също така. Там гледам да съм много активен, там съм може би най-активен като цяло. Всеки ден качвам всякакви работи. И да, благодаря, че гледахте и ще се видим следващия път.